Интерактивни дисплеи за изучаване на анатомия и клетъчна биология подпомагат студенти и преподаватели при обучението в Медицински университет Варна. Сензорните екрани са разположени на третия етаж в сграда ректорат. Стената, която виждате зад мен, преди не изглеждаше точно така. Преди беше цялата покрита с хартиени снимки на микроскопски препарати, които са произвеждани в катедрата в последните 45 години. Напредването на технологиите изисква аналоговата стена да бъде заменена с дигитална. Дисплеите съдържат цялата медийна информация, която е събирана в катедрата над 45 години. На този екран можем да покажем. Това е цял срез парче от мозък, който е сканиран със специален микроскоп. И тъй като това е виртуална микроскопия, ние можем да в реално време да увеличим зума, с който гледаме и в най-голям детайл да наблюдаваме подробности от нервната система. И тук можем да визуализираме цели колекции. Ето, например, от нервната система пълен списък с различни микроскопски препарати, изготвени чрез различни техники. Екраните имат и информативна функция. Те съдържат списък с преподавателите от катедрата и още много полезни ресурси. Могат студентите, например, да преговорят, като влязат в галерията, да преговорят препаратите, които ще се изучават на упражнението след 5 минути. Могат също така да си влязат в Blackboard системата, да си въведат паролата, да си имат достъп до лекциите, да преговорят материала преди упражнение. Или, ако не са сигурни в коя зала има упражнението, могат директно да влязат в програмата, която сме сложили и да разберат къде трябва да отидат. Студенти и посетители на Медицинския университет Варна имат възможността да разгледат 3D модели на различни части от човешкото тяло. Позволяват всъщност да наблюдаваме един 3D модел на анимирано биещо сърце с всичките му съответно морфологични особености. Тук съответно имаме семилунарни клапи, трикоспидална клапа, съответно митрална клапа, виждат се предсърдията, виждат се коронарните съдове и този препарат ни позволява, без да имаме достъп до дисекционната, да разглеждаме човешко сърце. Системата дава достъп до различни микроскопски препарати, като предстои информацията да бъде обогатявана. Това е предоперативен модел на фрактура на съответно глезената става, пилонна фрактура, която се получава при падане от високо, при което съответно глезената кост чупи тибията и фибулата по този характерен начин. Този модел ми беше поръчан от катедрата по ортопедия и травматология на МУ Варна, като става въпрос за конкретен пациент с такава фрактура. Аз съответно изготвих този модел и след това го изпринтирах с 3D принтер и съответно ортопедите на базата на този модел приготвят своите импланти за метална остеосинтеза, използват модела да ги премоделират. И всъщност това подготвяне на имплантите им спестява оперативно време. При намаляване на оперативното време, честотата на осложненията спада и се подобрява терапевтичния резултат от операциите. Подобни модели се правят и за съдовите хирурзи. Съдовите хирурзи правят операция, която включва възстановяване на гръдната аорта чрез съответно протеза, което всъщност възстановява циркулацията. Това е постоперативен модел на торакоабдоминална аневризма. Този модел е използван в началото на 2019 година при първата успешно проведена операция на торакоабдоминална аневризма в България.